Модул Emote е съставен от две основни части. Филтър, разположен в лявата част на екрана, и списък с резултатите от нашето търсене. Филтърът от своя страна е разделен на две части – основен филтър и разширен филтър. Връщането към основния филтър става през бутона долу в лявата част на екрана. По подразбиране в основния филтър са заредени само активни и активни скрити оферти. Ако желаем да разгледаме и архивираните ни оферти, тези с които вече сме приключили работа, трябва да изберем съответния чекбокс от филтъра и да заредим допълнително резултатите. При компютри с малка резолюция на екрана лесно може да скрием филтъра, така че да се освободим по-голяма работна площ. Филтърът остава в лявата част на екрана и е достъпен за бързо търсене по избрани от нас критерии. При нужда мога да върна първоначалния изглед на филтъра с натискането на съответния бутон.